Продължаваме към следващата среща от програмата на FBET Национална боксова лига. Втори кръг, 69 кг. Петър Драганов за лоловете срещу Гоце Яниски. Така, доста македонско ми звучи това име, Гоце Яниски. За Петър Драганов мога да кажа доста добър боксер. Участва в Минск игрите. Да, европейските игри. Да. Рефер, да кажем, на тази среща ще бъде Георги Иванов. Също опитен. Така, много важно си пак... Разбира се, и с песента влиза. Да, как излизат, тъй като пак ще се върна към колежката Пламена Димова, която така дава точки за кой как излиза. Много важно дали е надъхан, съсредоточен, концентриран. Къде със самочувствие си появи Петър Драганов? Да видим сега как ще излезе Гоце Яниски. Стандартен музикален подход, бих казал. Не ми изглежда много уверен така с тази стъпка. Тежко влиза. Доста добра визитка за Драганов. На 24 години, мисля, че е така в отлична възраст. Гоце Яниски, ЦСКА, 22 години. И тук пак според прогнозите би трябвало Петър Драганов да влиза с предимство, но едно е да влезеш с сухата статистика, другото е да видим какво ще покаже. Разбрахме, че е възпитаник на Боби Бояджиев. Страхотна техника, мога да кажа за Петър Драганов. Наблюдавал си го и друг път? Наблюдавал съм го, да, имал съм възможност. А за Гоце Яниски не си имал възможност? Не, това момче, не съм го чувал. Страхотен десен прав има просто. И предполагам, че са се проучили щабовете, за това са да разузнаят съперниците. Да видим сега тази трета среща, 69 кг. Какво ще ни предложи. Има като че ли леко ръстово превъзходство Петър Драганов. Наскоро имах възможност да коментирам една гала от Пафос Кипър. Доста разлики от по 20 см между боксерите, обаче се оказа, че не винаги така дългите крайници пък помагат. Помагат, да. И помагат. По-пъргави са някои от по-дремните боксери, успяха да, ако успееш да съкратиш дистанцията. Да, разбира се, както си направиш тактиката. Да, видяхме, че Драганов с по-голямо самочувствие започна. Но все пак, който е по-дългия от среща, него не му е удобно изобщо. Ми трябва да търси начин да влезе в по-добра позиция за удар, тъй като вижте, че с тази предната си лява ръка Драганов държи съперника си на много добра дистанция, така удобна за него. И той е с така една ефектна татуировка. Той го проучва, да. Между мешковата на ЦСКА не би трябвало да е случайен боксор Гоце Яниски, ето сега аплодисменти. Да, мисля, че на републиканското беше участвал във Варна. Да, имам спомени от макар и смутни. Познато лице ми е просто. По-предпазлив е Яниски. Може би знае на какво е способен противника и затова не рискува много-много. В момента да кажем, че ти си в финалната фаза на загрявката, така че едва ли си има възможност да наблюдаваш срещата. Това не е така, чакай.
Вижда си как Петър Дърганов започва да натиска вече. Да, още от първия бих казал с точково предимство. Сега въпреки с залитването, гледам, че се хлъзгат така. Добър ли това беше настилката, тъй като... Добре беше настилката. Нямам никакво оплакване. Към ринга всичко се беше нормално. И сега хубав опит и за пъркът на Драганов. Чуваме, че има поддръжници и Петър Драганов в залата. От нежната половина. И края на този първи рунд са мнението за него. Като че ли Драганов така започва да трупа актив? Да. Петър Драганов беше по-активния. Проучи го. Първата минута го проучи, после започна да натиска. Имаше по-чисти удари. Третия кръг на Национална боксова лига ЕФБ ще бъде през ноември в Ямбол. Така, планираш ли да участваш или чакаш покана? Чакам покана. Живот и здраве. Да дойде това време. Виж сега и двамата треньори в ъгъла на Драганов. Доста атрактивни указания. Така, винаги ми е било интересно, двамата боксери, примерно единия, никога не сяда. Това означава ли, че има достатъчно сили или просто така, респектира съперника си, ако не сяда на столчето да се почива? От една страна да, може би да. Едното, единия факт. Ти доколко другия... спорим си посядаш така на столчето? Сядам се. Не отказвам да се почина до края. Скоро да, в нашия ефир отново зрителите наблюдаваха европейското за младежи и девойки. Имаше доста от девойките, които така, не искаха да сядат. Да, поради факта просто да не се отпуснат. Ами, да ти кажа, повечето от тези, които стояха прави, повечето загубиха двобойците си. Така че едва ли има някакво значение. Да видим сега втори рунд. Гоце Яневски малко ще се поотпусне като че ли да започне и той да притеснява съперника си. Да, тази среща със сигурно се очертава по-оспорвана и надявам се да видим пълни три рунда. Добре го засрещна тук. Наистина добър боксер е Петър Драганов. Категорията е близка до твоята. Не сте ли се срещаме? Срещали сме, имали сме възможност да провеждали сме тренировка заедно. Неудобен? Просто доста интересен боксер е Петър Драганов. Кажи, че има доста технически приеми, владее. Колкото моя ръст е и е на 69 кг. Страхотен усет има. Ти на колко сантиметра си в момента в спор по вас не си пораснал? Не, изобщо. Ами втория рунд върви като първия, така че виждате и зрителите се убеждават, че по-можещия боксер е Петър Драганов. Макар и не толкова убедително, но бавно и методично си трупа предимство. Да. Не бърза. Да, няма и за къде. Виждаме пък, че Гоце Яневски така опитва се да... Но на тази дистанция, която го държи Драганов, трудно може да го застърши. Страхотен атакът. Да, добре сменя и атаките, и комбинациите. И хубаво се измъква пък, ето и сега. Ми да, ще започват и клинчовете. Предполагам, че е рано да са се уморили, но... А публиката е много и тиха, като на театър, така, край на втори рунд. Просто когато няма свой човек... Представително да, просто... би трябвало все пак да подкрепя. Адмирации пак.
почти никаква работа пък за рефера Георги Иванов. Мисля, че и втория рунд може да го пишем на сметката на Драганов. Да, да. Втория рунд също беше за Драганов. Виждаме, че момичета също с татуировки да не останат по-назад от състезателите, така че... Доста татуиран се оказа този втори кръг от национална боксова лига ФБ. Поне при тебе не съм забелязал още не. Отцветен. Не мисля и скоро. Може да взаимстваш на някои от моделите на Пламена, тя има доста варианти. Мисля да съм различен без татуировка. Да, и наистина и че беше различенто. Порядко повече, да, повече, по-малко останаха без татуировка. Така, се съсредоточим сега върху ринга. Трети посерен между Петър Драганов, червения гъл за лъвовете срещу Гоце Янецки. Да пропомним, че две много бързи победи във втория рунд за Боян Асенов срещу Николай Василев и на Пламен Ятков в първия рунд срещу Петър Кавърков. Така, сериозна предина за лъвовете. 2-0 срещу Багатури. Мисля, че така, би казал, в третия рунд ще позачистят братските преградки, така, в кавички. Да. Ето сега добре, отпусна се малко тук Янески. Ми то няма какво да губи, също, мисля, че... Да, също почнаха се и раздават момчета. Третия рунд. По-сериозна размяна, да. Страхотен напрекът. Вижда се как просто Петър Драганов от дистанция го чукова да, с чисти удари, държи си дистанцията. Ми не може да кажем, че не се опитва Янески, но... Не, разбира се. Също така и просто съперника му е по-висок. Това оказва също голямо влияние. По-опитен би казал, повече срещи има. Отсявиш отново, много според мен. Много добре излиза с удара от всяка... Така размяна двамата, почти винаги е печеливш Драганов. Докато по-бавно, ето отново още веднъж го разклати, добре. Сваля гарда като чили на моменти Янески, така става лесна мишена. Вижда се умората вече, да. А какво ли ще е, ако играят по 10 рунда? Не се представим какви са както... Там движенията вече ще са по-малко в краката. По-статични, повече да. Удари. Да, тази категория 69 кг, ето да, сега пак... Доста рискува вече Яневски, така отвори се и... Може да отнесе някой така доста тежък удар. Еми да, нормално е да се почива така секунда-две. Но ако не стане някакво чудо до края, мисля, че Петър Драганов си така убедително ще си вземе срещата. Което пък ще означава трети пореден успех за лъвовете. Така очертава се тежка загуба за багатурите. Бих казал така традиционното активизиране на двамата преди финалния гонг. Макар че ето края на двобоя, твоята прогноза? Моята прогноза е за Петър Драганов с 3-0. И трети рунд си ги взе за мене. Да, доста по-изморен, виждате от синия гол сега е Гоце Янески, но и той може би усеща като... Така, тук може би най-напрегнатия момент, говоря за оспорвани срещи. Случва ли си на теб съдята така, ти стисне ръката да... Ти покажа, че ти си победил преди да я вдигне или... Не, не, не ми се е случило. Но би било хубаво поне, не знам. Аз съм чувал от Димова, че има такива. Тя може би има връзки с съдиите, така... Може би има. Много чувството, разбира се, докато чакаше... Така като чувам 30 на 27 и отново 30 на 27. И
Да, очаквано. Дигна си ръката предварително, очакваше, разбира се, заслужено напълно. 3-0 за срещу Багатурите след успеха на Петър Драганов. 69 кг срещу Гоце Яневски. Сега и черешката на торта, уважаеми зрители. Категорията е 75 кг. Да видим как ще се чувства участника в тази среща Хюсеин Хюсеин преди няколко дни, този път като коментатор на собствения си двобой. Да, тази интереса, тази среща ще да кажем, бъде доста интересна. Наш колега Александър Петров също така е коментирал, без да се притеснява своята среща. Така че при това обаче нека да видим как наградата отива към победителя. Чека за 1000 лева на Петър Драганов, който заслужено спечели двобоя си в категория до 69 кг. Поздрави за треньора и снимки. Сега да видим как ще се появи нашия гост, каква музика е избрал. Да, като цяло ще ми бъде доста интересно, защото аз нека да видим, не съм си гледал срещата. Ами ако си се консултирал с Пламена Димова като музикален менеджер, да ти каже точно. Но пък то си е до всеки свойствен характер, как коя музика го надъхва, коя му е... Да. Ето чуваме сега Хюсеин Хюсеин, бокс от клуб Варна. Червения гъл за... Интересно, да? Интересно. Добре се е получило. Тук чуваш ли указанията вече, които ти казват или те в момента? Да, всичко е ясно, чувам. Всичко е ясно, всичко е ясно. Все пак да кажем и съперникът ти Роберт Чамасанян. Виждаме го сега. Домакин. Да, чуваме публиката, явно е. Оп, тук нещо се препълна на лъжете. Нормално вълнение. Да, вълнение и той с татуировки. Мисля, че объркаха. Ботев, да. Че, че Масанян. Да, републикански панец са всички възрасти. Да. Твоята визитка беше, че си държавен шампион за 2019-та. И от 40 мача 33 победи. Не знам дали точно такава е статистиката. Да. Една година по-голям от тебе, че Масанян. Сравнително, така би казал, сте еднакви на ръст. Да, леко понисък биш от мен. Да, рефера е Павел Павлов. Така, интересно е да видим сега как, като гледаш, ето добре, така надъхваш се във ъгъла. Начало на този първи рунд. Видим сега от тази гледна точка как ще се видиш играта си. Шума на публиката, така би трябвало да са доволни от това, което прави Робърт Чамасанян срещу Хюсеин Хюсеин. Добре ги различавате в бяло, червени ръкавици, бокс от Варна, а в жълто е представителя на Ботев Пловдив. Така би казал, една от най-очакваните срещи, така с голям интерес, до 75 кг.
Аз споменем, че съседателя на Ботев, така обратен гард. И двамата така доста добри в играта с крака. Аз не мога да кажа, че мисля, че можех. Сега е по-различно като... Да. И да не забравяме, че все пак решенията ги взимаш там на стотна от секундата. Тук вече е много по-лесно. Видам, че и Чамасанян така е предпазлив. Не си впуска никой от вас двамата в някаква по-сериозна да. Атака. Обратни гардове просто... Ето сега тук е добро попадение, ви казвам. Има ли значение това, че играеш срещу представител на домакините? Ами... Предполагам, ми ти влияеш. Не ми влияеш толкова. Публиката стандартни неща, когато свикнеш... Натрупаш достатъчно опит, не ти прави вече впечатление. Вече казвам, че имам голям опит. Не, би трябвало да се абстракираш, все пак нормално е, като се играе пред... родна публика. Край на този първи рунд, мисля, че равностоен, няма някакви... По изражението виждам, че не си много доволен от това, което виждаш. Не, изобщо не бях доволен. Какво казва сега Жоел Арати? Предполагам, повече агресия. Дава ми наставления, които просто като цяло липсата на треньора ми имаше влияние, нали? Просто е добре, дават ми указания, които не съм свикнал на тях. Казва се целя долу. И предполагам, че за ти наблюдава внимателно, значи има резон така да го атакуваш в тълпа. Да. Естина си почуваш до последно, последната секунда, начало на втори рунд. Между Хюсейн Хюсейн, червения ъгъл и Робърт Чамасанян. Образно казвам, бокс от Варна срещу Ботев Пловдив. Все по-оптимно започва съперникът. Поне така създава такова впечатление. Добре си измъкната с... Ти излезе с удар от предимство. Ими наистина матча с матч не си прилича, така че... Няма как винаги да... си на постоянно високо ниво и темпо. Има и такива дни, което не всичко се получава. Сега отново се наведе Чамасанян и контратакува. В не особено добра позиция в ъгъла.
Ето, предполагам, че твоята глава е доста корава. Да, направи впечатление. Но пък е опасно, нали, за някой аркада, ако е така. А той доста се гмурка. Да, доста почна да се навижда. Тук се не, че ми е работа, но може да го поисправиш с някой въпреки, примерно. Ако можех да се сетя. Да, то всичко трябва за стотни секундата да стане. Едно подсказване на отъгъла на време, но може пък сега да... Но края вече на втори рунд. Аз не виждам някаква разлика в... Мисля, че е равностоен матч до момента. Края на този втори рунд. Коментарът ти за втори? Не знам, не мога да знам никакъв коментар на своите срещи. Доволен си? Не съм толкова доволен от себе си. Просто... Тук изглежда, че може би така съхраняваш сили за финалния трети рунд. Да тръгнеш по-смело напред. Такива са очакванията. Да, такива са очакванията. Просто третия рунд е... Няма какво да губиш. Ето така показва и образно жиланата ми. Тупайките означава къде трябва да насаш удари. Да. Доста емоционален изглежда кубиница. Да видим сега и последните 3 минути на тази четвърта среща от Национална боксова лига. РБ втори кръг, Пловдив. Ето събори се публиката сега, окуражава състезателя на домакините на Ботев Пловдив. Който доста така с зачервено лице го виждам. Сега не е много ласково така обращение и към съдията от публиката. Екипировката, предполагам, трябва да... Да. Но в някои случаи е много добре така да се поемеш въздух. Да, нямаше... Едва ли е нарочно, предполагам? Не, разбира се, че не е нарочно. В случай обаче се почиват и дамата, така че то няма. Да. Доста нахъсвано така се завърна. Ето хубава размяна сега. Ето още веднъж. Тук определено повече агресия виждаме в твоята игра. Имаш се... Хубави моменти. Да. Като се сведах надолу и гумата излезе просто. Е, важно е да още малко почивка. Да, забелявам, че в този двобой няма нито един клинч до момента. Няма клинчове. Чиста игра, да. Въздух има достатъчно. Добре го засече, сега колко го контрира. Да, предполагам, че може би липсата на информация за начина му на игра, докато макар че първия рунд не се проучихте, но все пак в движение трудно се пренастройваш. Да, в близка дистанция. А имам чувство, че той търси близката дистанция. Да, той е по-ниския. Нормално. Не виждам някакви така ползи да има от близкия бой. На нас е ударил, но пък добре за компактно са затворени. И много се навежда. Аз са доста неофициални забележки. Мисля, че една официална можеше да промени така виждането на съдиите. Така вече и двамата се поуморихте. Поне така изглежда. Не знам.
последни секунди. Тук, да, за съжаление, доста от ударите увисват вече. Не стига целта. Сега с чуването на този сигнал. Ето и края на този двубой. Вдига ръце Робърт Чамасанян. По-умерен си в емоциите. С някои думи как би характеризирал двубоя сега? Би характеризирал двубоя, че всичко беше нормално. Мога да кажа, че срещата не беше добре. Причината беше килограмите, рязко спадане на килограмите. Какво си мислиш в тези секунди? Очакваш ли да вдигна твоята ръка? До някъде, да, очаквах да вдигнат моята ръка. Винаги. До много голяма разлика обаче. За 30 на 26, на 26 и на 25 да. Точки. Това са... не знам. Ето тук сега най-коварният момент. Най-коварният момент е това, да. Когато ми се дигнат ръката. Въпреки всичко, ето виждаме фейерплей, прегръдка, да. Да, и... има си последствията. Мога да кажа, че нямам търпение. Има републиканско първенство след един месец. Да се надяваме, че това момче ще участва на републиканското първенство. Готов си за реванш? Готов съм, разбира се, за абсолютен реванш. Ако не участва, съм готов и поне си да се уреди среща. Да. Просто... сега виждаш и колко награди си изпуснал. Да, да. Това беше... искаш ми за тази табела да е моя, но не знам. Както казва и Пламена Дилова, автор партито също е много важно и трябва да се почерпи подобаващо. Но пък имаш време да се реваншири, както ти каза, предстоят изяви. Ето ноември, трети кръг на... да, за мен е това участие. Хората са свикнали да гледат, просто не бях аз.